gonna go to class before I got high. Come on, y'all. Check it out. I could have cheated and I could have passed, but I got high. I'm taking it next semester and I know. Обзето спя. Чак, тук вече се обърках, не знам какво да кажа често. Чакай. Присъствам съм в училището на живота. Боледувам. Автор. Не знам, учителите са свикнали и не ги броят. Няма представа. Чак, тук вече се обърках, не знам какво да кажа често. Чакай. Ами мисля, че 2:3. Не си взимам бележки. Отличната лекарка. Чак, тук вече се обърках, не знам какво да кажа често. Чакай. Не ги издавам. География, защото боледувам най-често в часовете по география. Чак, тук вече се обърках, не знам какво да кажа често. Чакай. По-скоро всеки вторник. Руски. Чак, тук вече се обърках, не знам какво да кажа често. Чакай. От химия и биология. Самото училище. Учениците. Чак, тук вече се обърках, не знам какво да кажа често. Чакай. Не мисля, че те са проблема. 2 седмици.